Антидиабетес. Уникална комбинация от билки, която побеждава диабета. Каква е ползата от продукта антидиабетес? Билковият екстракт е източник на биоактивни вещества, които съдействат за регулиране на кръвната захар и намаляване на инсулиновата резистентност. Антидиабетес подобрява микроциркулацията в кръвоносните съдове. За кого е предназначен продуктът? Антидиабетес е подходящ за инсулино и неинсулинозависими диабетици. Откъде може да се купи антидиабетес? Подробна информация за продукта, както и в кои аптеки се продава, можете да видите в интернет. Само този месец всеки поръчал антидиабетес ще получи доза за 2 месеца на промоционална цена от 28 лева. Поръчайте сега!